Здравейте, дроввилъри и любители на пътешествията! Днес ще посетим част от Мелнишките пирамиди и чудатите форми, които рисуват, и по-конкретно Роженските пирамиди. Както може би се досещате, наименованието им идва от това, че те се намират много близо до Роженският манастир, който е един от най-старите средновековни манастири в Югозападна България. Ако това, което правя, ви харесва, може да ме подкрепите с един лайк и да се абонирате за канала с камбанката, ако все още не сте го направили, и да споделите на приятел. В описанието съм оставил линк към една от най-големите български фейсбук групи "Красиви места от България", в която може да споделите вашите снимки и видеа от цялата страна. Ако пък искате да ги видите на серия, може да ме тагнете в коментарите. Благодаря, а сега към епизода. Предполагам, че сте гледали предната серия и вече сте тук в град Мелник, но допускам и че може да не сте. Затова много накратко. Мелнишките пирамиди, които днес ще посетим, се намират на почти 190 км от София. Идването до тук ще ви коста 2 часа и половина с кола и няма как да не го комбинирате с разходки с град Мелник. Тези пирамиди са скални образования, които са едни от най-посещаваните скални пирамиди от туристи на територията на България. Те са обект на голям интерес от страна както на български, така и на чуждестранни туристи. И това не е случайно. Такъв естествен феномен е рядко явление в целия Балкански полуостров и показва на какви красиви творения е способна природата. Тази уникална красота от своя страна разгръща и възможността за настаняването на потока от прииждащи туристи в къщи за гости в град Мелник и околните села, с което подпомага местния туризъм. Следвайки предната серия за град Мелник, който е най-малкият град в България и за който линк към серията ще изкочи сега на екрана, Мелнишките пирамиди са разположени в подножието на югозападната част на планината Пирин, в район от 50 квадратни километра. Районът, освен самите пирамиди, обхваща още огромно количество други скални образования, като скални гъби, игли, конуси и други природни форми. Важно е да отбележим, че Мелнишките пирамиди се делят на 3 части – Мелнишки, Роженски и Карлановски пясъчни пирамиди. Те достигат височина до 100 метра. И характерно за външният им вид е, че склоновете им са пясъчни и на места почти напълно отвесни. Намират се на надморска височина от 350 до 850 метра и са изградени от слабо споени пясъчници и конгломерати с неоген кватернерна възраст. Противно на очакваното, по върховете им растат широколистни растения и треви. Може би най-внушителните са 4-те пирамиди край село Карланово, което е първото село след Мелник по пътя за Роженския манастир. Мелнишките пирамиди са в процес на постоянно изграждане и външните им вид и форма се променят. През 1960 г. тези пирамиди са обявени за природна забележителност. За Мелнишките пирамиди се счита, че те са получили своя настоящ вид след процес на ерозия на глинените почви в региона. Те са изградени от скално-пясъчен материал. От геоложка гледна точка, Мелнишкият регион се състои от сило-бели плиоценски пясъци, които са смесени с глинести прослойки. Този земен слой от глина и пясък представлява лотайката на дъното на древно плитко езеро с големи мащаби, което съществувало преди 3 до 5 милиона години. То било разположено в съвременната Санданско-Петричка котловина. След издигането на Пирин, водите започнали да се отичат към Беломорието и бум, пирамидите се появили. Най-често посещаваната група Мелнишки пирамиди е разположена близо до Роженският манастир, затова са познати още като Роженските пирамиди. Лесно може да стигнем до тях, като поемем по туристическата екопътека, тръгвайки от град Мелник, или като стигнем с кола или друго превозно средство до Роженския манастир. Разстоянието е 7 км. Веднъж стигнали до паркинга на манастира, само на 50 метра се намира и табелата с доста кратка екопътека, която води до тях. А в далечината, на север може да видите величествените върхове на Пирин, на запад се вижда Беласица, а на юг Славянка. Гледките са просто невероятни. Ето това е пътеката, по която да минете до самите Роженски пирамиди. Чакат ви просто 15 минути път, нищо повече. Тук е момента, в който мога да използвам да ви кажа, че една от следващите серии е свързана точно с Беласица. Изживяването, което беше там, беше просто уникално. Едно много интересно място, което също може да посетите докато сте там, е пясъчният тунел между село Рожен и село Любовище. Още с влизането в село Рожен може да отбиете колата и да си направите кратка разходка до пясъчния тунел, който е само на 500 метра. Изкачвайки се нагоре към манастира, много малко преди самия паркинг, ще видите църквата Свети Кирил и Методий. Пътят минава точно покрай нея. Църквата е разположена на 200 метра североизточно от Роженския манастир. Построена е по инициативата на Яне Сандански в период от 1912 до 1914 година от българските екзархисти, които не са допускани в Патриаршеския манастир.
Точно тук до църквата е погребан и убитият през 1915 година Сандански. Ето, че вече сме готови и да прекрачим вратите на обителта и да надникнем зад историята на манастира. Манастирът е един от най-старите средновековни манастири в югозападна България, разположен на село Рожен. Ранната история на манастира е неясна. Голям пожар в края на 17 век поврежда манастирските сгради и вероятно унищожава манастирския архив. При разкопки на манастирския двор са намерени накити и монети от византийския император Михаил VIII Палеолог, живял от 1259 до 1282 година. Косвени данни за съществуването на манастира през 13 век се откриват в една от преписките в гръцкия ръкопис, където за първи път се споменава името на манастира. Затова 13 век се счита за начало на основаването му. По-късно Роженският манастир се споменава отново през 1551 година в ръкопис на тогавашния игумен Козма. Манастирът е възстановен в началото на 18 век с финансовата помощ на богати българи от цялата страна. Реконструкцията започва през 1715 година, а църквата е изцяло завършена през 1732 година. Интересно е също така да се отбележи, че по време на турското робство Роженският манастир е под гръцко влияние и е превърнат в метох на Иверския Светогорски манастир. След 1912 година между България и Гърция възниква спор за собствеността на Роженския манастир и спорът е окончателно разрешен през 1921 година от арбитражен съд в Хага и той е в полза на България. През втората половина на 19 век Роженският манастир се превръща и в убежище на революционните дейци от тези краища. Смята се също така, че свети Иван Рилски е живял в него, преди да се засели в рилската местност. В периода от създаването му до днес, манастирът е бил неколкократно пожараван и разрушаван, но след това отново възстановяван. Днес Роженският манастир е постоянно действащ, добре поддържан и отворен за посетители през цялата година. Монашеското крило, което обгражда църквата от изток, юг и запад, е било построено през 16 век. То представлява двоетажна сграда с чердаци, в която се намират хранителния блок, избите, игуменарницата и монашеските килии. Там се намира и манастирската трапезария, в която има стенописни композиции и фрагменти от Тайната вечеря. Второто триетажно жилищно крило е издигнато през 18 век. В приземието се намират оборите, а на етажите големи гостни стаи, някои от които са с огнища. През 19 век върху покрива на сградата е била изградена малка камбанария. Сградите обграждат красив двор с 300 годишна лоза, в средата на който е разположена манастирската църква. През 1973 г. Роженският манастир е обявен за паметник на културата с национално значение. Си почина малко. Голям преход пак днеска. Супер много обекти ударихме. Така. Какво мога да кажа? Радвам се, че отново бяхте част от мястото, което посетих. Малко по малко отмятам доста от местата, които възнамерявам да посетя. Разбира се, това не пречи да ми дадете коментари и идеи, кои места бихте искали да посетя. Ще се опитам да ги включа в графика си и ако са много интересни, със сигурност ще ги направя. Така че, чао от мен. Тръгвам си, макар и да не ми се ходи, защото е вече много яко времето. Прохладно е, но вече е 6 часа. Утре ще става рано за прехода. Надявам се серията да ви е харесала и ако това е така, може да ме подкрепите с един лайк и да разпространите, за да достигне до повече хора. И разбира се, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, за да може да ви известява, когато кача нови видеа. Чао и до следващия епизод!